Хоризонт. Добър вечер, уважаеми слушатели от екипа ни Красимира Йорданова, тон режисьорът Антон Киров и от мен Русица Кавалджиева. Радваме се, че сме заедно в неделната вечер. 10-то издание от 32-я сезон на предаването на програма Хоризонт за опера, балет, оперета и мюзикъл Каста Дива е посветено на българската оперна дива Райна Кабаиванска. Настъпи кулминацията в годината, обявена като Година на Райна Кабаиванска от Нов български университет. Точно днес маестрата празнува 90-тият си рожден ден. Как? С тържествен концерт на млади оперни певци от школата Кабаиванска в театро Павароти Френи в Модена. Софийската национална опера чества юбилея с днешния спектакъл на операта Адриана Лековрьор от Чилея. А в томболата на Каста Дива за билети за концерти и спектакли тази вечер ще ви дадем възможност да спечелите 2 билета за спектакъла на Адриана Лековрьор на 19 януари с участието на възпитаниците на школата Кабаиванска Вероника Симеони, Витория Йео, София Солови, Джузепе Инфантино и Хе Канг. Ако желаете да опитате късмета си в томболата, позванете ни до 21 часа на ефирните телефони 02 963 15 65 или 02 9336 743. Жребият с името на най-големия късметлия ще изтеглим в края на предаването тази вечер, в което ще празнуваме с вашите слушателски поздрави за 90-тия рожден ден на маестра Кабаиванска. До 22 часа ще бъдем заедно с Каста Дива. Едно предаване, което прави живота по-хубав. Влюбен съм, живея днеска, живея всяка ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла да съм. Hello, Harry, well, hello, Louis, it's so nice to be back home where I belong. Нека да отправим бързо поглед назад в отминаващата 2024 година към инициативите под мотото Годината на Кабаиванска. Те започнаха с 4 спектакъла на операта Аида от Верди от 25 до 28 януари в Софийската национална опера с участието на артисти от майсторските класове на Райна Кабаиванска в Нов български университет и стипендианти на нейния дарителски фонд. Следваха оперните концерти Серата Белканто в Българския културен институт в Париж през месец февруари и в Бритън Театър в Лондон през месец май. В началото на летния сезон, през месец юни, в столичното кино Люмиер гледахме документалния филм «Школата Кабаиванска», а в края на летния сезон, на 15 септември, беше бляскавата оперна гала в чест на Райна Кабаиванска, с която завърши фестивала опера Open на сцената на Античния театър в Пловдив. По традиция, в навечерието на всеки нов сезон, столичната публика и гостите на София очакват гала-концерта на майсторския клас на Райна Кабаиванска в Софийската национална опера под диригентството на Найден Тодоров. Една вечер, която окрилява с радостта от срещата с младостта, откритието на таланта и майсторството на шлифоването му. Така беше и тази година. Бляскавата вечер започна с откриването на фотоизложбата «Моите будители», съставена от Петър Барбалов, посветена на триумфа на Райна Кабаиванска на най-престижните оперни сцени по света, мисията на майсторските и класове и благотворителната й дейност.
Следваше гала-концерта, в който, както споделих с вас, уважаеми слушатели, няма да забравя изключителното изпълнение на откритието на школата Кабаиванска Александрина Михайлова на арията на Виолета от първо действие на операта Травията от Верди. Оказа се, че член на журито на престижния конкурс Магда Оливеро в Милано също е била силно впечатлена, гледайки видеозаписа на гала-концерта и е поканила младата певица за участие в оперното съревнование. С огромна радост ви съобщихме новината, че Александрина Михайлова спечели голямата награда в 16-то издание на конкурса Магда Оливеро в конкуренция с още 17 финалисти, както и още 2 приза – наградата на публиката и наградата участие в спектакъл на Травията на сцената на Екотеатро в Милано през март 2025 година. Нека да си припомним какво сподели щастливата Александрина след конкурса и преди успешния си дебют в ролята на Виолета на сцената на Софийската национална опера на 7 декември. Александрина, тази година спечелихте отново стипендия за шлифоване на вашето изкуство под ръководството на майстра Райна Кабаиванска. Да, и трябва да й благодаря много, че отново ми дава тази възможност да се обучавам с нея, да доизработя това, което вече съм приемала като умение и на сцената, и техника. С майстрата мога да се обучавам вечно. Винаги има какво да се научи от нея, защото тя е истинската школа на оперното изкуство. И заедно с това, благодаря и на Варненска опера, която ми дава възможността винаги да дебютирам нови роли. Сега дебютирах Виолета, следващата година ще дебютирам в Дон Паскуале. Така че съм много благодарна на абсолютно всеки, който седи до мен и ми помага. Защото наистина до тук успях да стигна благодарение на много хора, които ми подадаха ръка. Това е прекрасно. Предполагам, че ви предстои една година между Италия и България след дебюта в ролята на Виолета на сцената на Софийската национална опера. И също така съм сигурна, че един от най-хубавите подаръци за юбилея на майстра Райна Кабаиванска ще бъде вашият пореден успех на една от нейните ученички, на една от нейните най-прекрасни открития. Какво е вашето пожелание към майстрата по повод нейния юбилей? Бих и пожелала радост, здраве и най-вече бих искала да й благодаря за всичко това, което е направила за мен. Думи на откритието на школата Кабаиванска, изгряващата българска оперна звезда Александрина Михайлова. Тя вдига на здравицата, с което ще започне празничното предаване Каста Дива тази вечер, посветено на 90-ти рожден ден на оперната дива Райна Кабаиванска. В ролята на Алфред Жермон е тенорът Даниел Дамянов. Документален запис от спектакъла на Софийската национална опера на 7 декември под диригентството на Жорж Димитров. Liviamo nelle calici che la bellezza infiora e là fuggevo l'ora tinebria voluta liviamo le dolci fremiti che suscita l'amore poiché quell'occhio al cuore onnipotente amore fai calici piovano i baci a Tra voi sovrani
На 8 декември бляскав дебют на сцената на Софийската национална опера в ролята на Виолета в операта Травията от Верди направи още една възпитаничка на школата Кабайванска – сопрана Мила Михова. За мен Райна Кабайванска е моята втора оперна майка, казва талантливата певица, дъщеря на оперната прима Дарина Такова в интервю на колегата Виктория Костова. Тя даде финални насоки в развитието ми, продължава Мила Михова. Обърна погледа ми към неподозиран до тогава репертуар. Нейното присъствие в моя творчески живот е изключително ценно и аз искрено я обичам. Тя е необятна вселена от вдъхновение, обич, грижа и едновременно мъдрост и толкова младежка енергия. Обожавам нейния хумор и нейната отдаденост към младите. Време е вече да дадем думата и на публиката, на почитателите на изкуството и личността на маестра Райна Кабайванска, на вас, слушателите на Българското национално радио. Слушаме госпожа Диана Гочева от София. Госпожа Кабайванска, честит юбилей, 90 години. Вие сте не само сред българите, но вие сте сред опероманите от целия свят. Бих ви пожелала цялото щастие, което го има на света, и цялото здраве, нека да бъде с вас. Нека да бъдете жива и здрава и да продължавате така, по този път. Духът ви нека да буди възхищение от тези, които ви слушат. И само 10 дена след вашият юбилей ще заблести Витлеемската звезда, която пожелавам да огрява вашия път за напред. Обичам ви така, както ви обичат и другите оперомани, защото няма такъв в България, който да ви забрави. А и тези, които са по света, защото вие разнасяхте оперното изкуство по целия свят. Вие навсякъде казвахте, че сте българка. Това нещо е много важно за нашата малка България, която е дала толкова много певци, както в България, така и на световната сцена. Пожелавам ви още един път да бъдете жива и здрава. Винаги така усмихната и да може да преподавате на вашите ученици или както вие ги наричате, моите деца. Както обявих преди малко, част от тези деца, възпитаниците на школата Кабайванска, Вероника Симеони, Витория Йео, София Солови, Джузепе Инфантино и Хе Канг, ще гледаме в спектаклите на операта Адриана Лековрьор от Чилея в Софийската национална опера на 17 януари от 19 часа и на 19 януари от 16 часа. А в томболата на Каста Дива за билети тази вечер с любезното съдействие на Нов български университет можете да спечелите 2 билета за спектакъла на 19 януари. До 21 часа очакваме вашите обаждания на ефирните телефони 02 963 1565 и 02 9336 743. Можете и да ни пишете на електронната поща kastadiva@bnr.bg. Жребият с името на печелившия слушател ще изтеглим в края на предаването тази вечер. А сега нека прозвучи един от записите на оперната дива Райна Кабайванска, които се съхраняват в богатата фонотека на Българското национално радио. Ето арията на Адриана Лековрьор от 4-то действие на едноименната опера на Чилея. Primo, ecco
Слушахме арията на Адриана Лековрьор от четвърто действие на едноименната опера на Чилея в изпълнение на световно известната българска оперна певица Райна Кабаиванска, която днес празнува 90-тия си рожден ден. Давам думата на слушателя ни господин Георги Добрев от София, който е един от най-големите и верни почитатели на изкуството на маестра Райна Кабаиванска, а също така вписа името си сред участниците в нейния дарителски фонд. През лятото на 1964 или 65 вече ми избяга от главата, тя след 6 или 7 годишно отсъствие от България от 1958 година, се появи в операта Палячи и без да се слагам някакви големи качества, разбрах тогава, че на тази певица и предстои световна кариера. След това вече през 1969 година започна по-редовно да идва. Пяла е тогава и по-късно в Бохеми, в Мадам Бътерфлай, в Трубадур и разбира се най-много е пяла в Дон Карлос и още повече в Тоска. Другото, което е, всички си спомняме по-късно в Адриана Лековрьор и горе-долу с това се изчерпа това, което тя е представила на наша сцена. Надявам се, че не съм пропуснал нищо. Освен великолепен глас, тя е и изключителна актриса. Как я запомнихте на оперната сцена? Запомних я от всичко, с което изборих. Особеното беше, според мен поне, два върха на артистичността. В финалната сцена на Мадам Бътерфлай, особена проява на нейната артистичност беше в Тоска, когато на лицето й беше изписан ужаса от атаката на барон Скарпия и когато се отдръпна назад и случайно опря до масата и там усети ножа, изведнъж лицето й се отпусна и в нея се появи някакво спокойствие, когато хвана ножа за гърба си и в момента, когато тръгна барон Скарпия, тя се засили срещу него и го намушка. Тоест тази фина игра с мимиката, с изражението е имало изключително силно въздействие върху публиката. Да, разбира се. Много рядко може да се почувства и физически това, което изпитва певеца, не само с гласа си и не само с движение на ръцете. Ето виждате какво беше изписано на лицето ѝ. Това беше една прекрасно представена опера на 25 юни 1972 година. За първ път тя в София, поне за други не знам, Тоска, с прекрасното партньорство на Джузепе Тадеи в ролята на барон Скарпия и младия тогава на отличен италиански тенор Джанфранко Чекеле. Много спомени от оперната сцена, а вие от години следите и майсторските класове на школата Кабаиванска. Това е също една много важна част от пътя на оперната дива Райна Кабаиванска, от мисията й. След години, като се изключи по здравни причини, вие знаете, че голяма част от тях не се допускаха външни хора и се пускаше само по един певец, че когато той приключи обучението си, излезе тогава влиза друг, но все пак във времето, в което съм имал възможност да присъствам като гостен, това е едно допълнително опознаване на маестрата и допълнително приятно преживяване, макар че тя вече не е на сцена, е в една голяма зала. Какво бихте споделили от тези години? Какво ви впечатли най-силно? Прекрасното отношение на маестра Кабаиванска към учениците. Тя ги третира като нейни деца. С много такт, с много спокойствие, с усмивка, забележки, по някой път много толерантно направени, някой път с шеги,
Какво е вашето пожелание към маестра Райна Кабайванска? Много години е жива и здава, толкова дадена на великото изкуство на операта, да я виждаме вече не на сцена, но покрай нейните ученици, които вече разнасят славата на школата Кабайванска по целия свят. Усещам сълзите от вълнение в гласа ви. Благодаря ви за прекрасните спомени още от първата ви среща с изкуството на маестра Райна Кабайванска в ролята на Неда в операта Палячо от Леонкавало. Това е ролята, с която дебютира на сцената на Метрополитен опера в Ню Йорк през 1962 година. В ролята на Канио е Карло Бергонция, на диригентския пулт маестро Фаусто Клева. Американската преса оценява първата изява на Райна Кабайванска на престижната сцена като много успешна и отбелязва красивия глас, доброто звукоизвличане, отличното изграждане на музикалните фрази. А ето какво споделя във връзка с тази роля самата Райна Кабайванска в интервю на колегата Мариана Антонова. Дълги години имах доста странни взаимоотношения с Херберт фон Караян. С него се запознах в Миланската скала, когато бях много млада и неуверена в себе си. Пеех в Палячо. Освен диригент, Караян беше и режисьор. Предстоеше да правим филм по операта и той се ми повтаряше да не се движа много по сцената. Разбира се, беше абсолютно прав, обаче веднъж му казах: вижте какво, аз така интерпретирам моя образ. Ако ме приемете, добре, ако не, отивам си. И напуснах репетицията, вместо да стоя пред него на колене. Не си давах сметка с кого работя. Неувереността винаги е агресивна. Директорът на скалата ме върна, но Караян не ми прости. 10 години не ме повика да работя с него. После ме повика за постановката на Трубадур в Залцбург. Направи го чак когато може би е имал страшна нужда от мен. Вече бях малко пораснала, не бях онова балканско, самоуверено, глупаво, а всъщност неуверено момиче. След това работихме заедно 5-6 сезона в Залцбург и няколко във Виена. Снимахме 2 филма. Спомня си оперната дива Райна Кабайванска. А музикалната история помни как великият диригент и пише: скъпа Райна, австрийската телевизия излъчи с нощи нашия Трубадур от Виенската опера. Много съм развълнуван и щастлив от артистичната му стойност и съм очарован, както в деня на спектакъла. Вашата интерпретация, както от вокална гледна точка, така и от драматична, ще остане завинаги модел за артистичен перфекционизъм. Сега нека да слушаме Райна Кабайванска в ролята на Неда в операта Палячо от Леонкавало. Първата роля, в която е гледал слушателят ни господин Георги Добрев от София и началото на едно дългогодишно музикално приятелство. Oh, sei mi sorprendessi
Тескаста дива, предаването на програма Хоризонт за опера, балет, оперета и мюзикъл, с мен Росица Кавалджиева и тази вечер посветено на 90-я рожден ден на оперната дива Райна Кабайванска. На 7 декември в родния град на Джузепе Верди Бусето майстрата получи своя златна звезда на алеята на славата на оперното изкуство, редом с Мария Калас, Лучано Павароти и Франко Дзефирели. Вечерта Райна Кабайванска беше специален гост на откриването на новия сезон на Миланската скала с операта Силата на съдбата от Верди. В атмосферата на бляскавото събитие ще ни пренесе сътрудничката ни в Милано Силвия Проданова. Докато студът и дъждът извън скалата не попречиха на групи протестиращи срещу италианското правителство да стигнат в близост до Миланския театър, преди да бъдат отблъснати от полицейските кордони, фоайето на Ла Скала се изпълваше с изтъкнати гости. Тенорите Хосе Карерас и Пласидо Доминго, прима балерината на Ла Скала Николетта Манни и Летуал Роберто Болле, президентът на италианския сенат Ла Руса и новоизбраният министър на културата Алесандро Джули. Изисканият черен цвят бе преобладаващ в елегантните вечерни облекла. Но несъмнено най-важен гост на вечерта бе българският оперен талант, достигнал световна слава, Райна Кабайванска. На въпроса на журналисти дали операта да бъде назована с името й или като добре познатата неназоваема, заради странната й съдба на носеща нещастие, Райна Кабайванска с усмивка отговори: силата на съдбата? Не съм суеверна, а рационална. Знам, че непредвидените събития трябва да бъдат предвидени. А за тайната за великолепна форма на прага на нейните 90 години българската оперна звезда сподели: животът в музика. Създаден през 1862 година в Санкт-Петербург по либрето на Франческо Мария Пяве, шедьовърът на Верди се завърна в Миланския театър след 23 години отсъствие, под палката на един от най-изтъкнатите диригенти – Рикардо Шаи. Музикален директор на Ла Скала от 2015 година, майстро Шаи ни покори с едно изключително дирижиране, прецизност в изпълнението на тази сложна и изпълнена с емоционална наситеност опера и 9-то Вердиево заглавие, което майстрото поставя на миланска сцена. Една специална вечер, посветена на италианския сопран Рената Тебалди, 20 години след смъртта й, незабравима в ролята на Леонора от 1955 година на сцената на Ла Скала. И още една емоционална нота. Малко преди премиерата на 7 декември бе открит нов ръкопис на операта. 85 двулистни листа, почти всички неподвързани, върху много от които майстро Верди саморъчно е поставил анотации, мисли, предложения. С трепет очакваме публикуването на този ценен ръкопис през новата 2025 година. Колосална бе режисурата на добре познатия на публиката Лео Мускато, който успя да покори присъстващите, справяйки се перфектно, независимо от сложната драматургия на произведението. На фона на темите за съдбата, изкуплението и прошката се отличи сценографията на Федерика Паролини, която представи войната в 4 различни епохи. С помощта на въртяща се сцена в противоположна на часовника посока, Паролини ни пренесе във войната от 18 век, битките от Възраждането, Първата световна война и днешна Палестина. Висока бе оценката и за избора на костюми, дело на Силвия Аймонино и хореографията на Микеле Лученти. Невероятна емоционална дълбочина, силно сценично майсторство и вокално съвършенство отличиха изявата на Анна Нетребко. Една от най-ярките звезди на световната оперна сцена, Нетребко достигна абсолютен триумф в ролята на Дона Леонора. След великолепни изяви на миланска сцена в Селска чест и Турандот, Брайан Джадж бе перфектен в ролята на Дон Алваро. Американският тенор ни покори с артистичност и великолепен тембър на гласа. Людовик Тезие бе перфектен в ролята на Дон Карло, а Фабрицио Беджи ни очарова със своя Маркиз ди Калатрава.
Овациите бяха и за Василиса Бержанская в ролята на Прециозила и Марко Филиппо Романо, който видяхме в ролята на Фра Мелитоне. Великолепната премиера завърши с 12-минутни бурни аплодисменти за диригента, режисьора и сценографа на операта, за хора на Ла Скала с диригент майстро Алберто Малаци и за целия звезден състав от изпълнители от световна величина. Спектакълът за пореден път напомни за силата на изкуството, което вдъхновява, и за културата като най-мощен инструмент за мир. От Милано, Силвия Проданова. Благодаря на сътрудничката ни в Италия. Уважаеми слушатели, до 21 часа очакваме вашите обаждания на ефирните телефони 02 963 1565 и 02 9336 743. Ако желаете да участвате в томболата за 2 билета за спектакъла на операта Адриана Лековрьор от Чилея на 19 януари с участието на възпитаниците на школата Кабайванска Вероника Симеони, Витория Йео, София Солови, Джузепе Инфантино и Хеканг, можете и да ни пишете на електронната поща kastadiva@bnr.bg също до 21 часа. Пожелаваме ви късмет!
Уважаеми слушатели, до 21 часа очакваме вашите обаждания на ефирните телефони 02 963 1565 и 02 9336 743, както и писмата ви на електронната поща kastadiva@bnr.bg, в които можете да заявите своето желание за участие в томболата за 2 билета за спектакъла на операта Адриана Лековрьор от Чилея на 19 януари с участието на възпитаници на школата Кабайванска. А сега нека да чуем споделеното от госпожа Марийка Златева от Ямбол и господин Иван Иванов от Варна по повод 90-тия рожден ден на голямата българска оперна звезда Райна Кабайванска. Тя е Божие създание, природна рядкост, талант, красота, глас, всичко в нея. Вече да ви кажа, взех да вярвам, че има Божия намеса тук. Защото всичко хубаво изсипано на едно място за един човек. И талант, и глас, и красота, и интелект. И на тези години пътува, идва в България, майсторски клас, възможности, които са извън човешки. Как да кажа? Нещо свръхестествено. Аз съм я виждал в Добрич. Тя тогава беше почетен гост на конкурса Надежди, таланти, майстори. И съм я виждал на живо. Пожелаваме преди всичко да е жива и здрава, духа все още да е в нея, в тази степен, в която е в нея. Тя е много усмихната жена и доставя радост на околните край себе си. Нека още дълги години да е сред нас и да доставя радост. Майстра Райна Кабайванска вдъхновява и с изкуството, и с личността си. Присъствието й е завладяващо и в радостни, и в тъжни моменти. Нека да чуем в нейно изпълнение Ава Мария, арията на Дездемона от четвърто действие на операта Отело от Верди. Арията, която Кабайванска пее през сълзи на погребението на друга оперна легенда, нейн колега и приятел Лучано Павароти. А предаването Каста Дива, посветено на 90-тия рожден ден на българската оперна дива, ще продължи и след новините на Българското национално радио в 21 часа. Di grazia, eletta fra le spose, le vergini sei tu, sia benedetto il frutto, oh benedetta, di tue materne viscere, Gesù. Prego
Българско национално радио.